смели някой от вас, когато има тъжба с други го, да се съди пред нечестивците, а не пред светиите? Не знаете ли, че светиите ще съдят света? И ако светът бъде съден от вас, то вие недостойни ли сте да съдите най-малките работи? Не знаете ли, че ангели ще съдим? А колко повече житейски работи? Ако прочие имаме съд за житейски работи, поставяте ли за съди унижените в църквата? За ваш срам казвам, тъй ли нямате помежду ви ни един мъдър, който да може да отсъжда между братята си, а брат с брата си съди и то пред невярващи? Твърде срамотно е за вас вече това, че имате съдби помежду си. Защо по-добре не си останахте обидени? Защо по-добре не претърпяхте щета? Но вие сами обиждате и ощетявате и то братя. Или не знаете, че неправедниците няма да наследят Царството Божие? Не се лъжете, нито блудници, ни идолослужители, ни прелюбодейци, ни малакийци, ни мъжеловци, нито крадци, ни корестолюбци, ни пияници, нито хулители, ни грабители няма да наследят Царството Божие. И такива бяхте някои от вас. Но се умихте, но се осветихте, но се оправдахте в името на Господа нашего Исуса Христа и чрез Духа на нашия Бог. Всичко ми е позволено, ала не всичко е полезно. Всичко ми е позволено, но няма да бъда аз обладан от нищо. Храната е за корема и корема за храната, но Бог ще погуби и едното и другото. Ала тялото не е за блудство, а за Господа и Господ за тялото. Бог и Господа възкреси и нас ще възкреси със силата. Нима не знаете, че телата ни са Христови членове? И тъй да взема ли членовете на Христа и да ги направя членове на блудница? Съвсем не. Или не знаете, че които се съединяват с блудница една, става едно тяло с нея? Защото казано е, ще бъдат двамата една плът. А който се съединява с Господа, един дух е с него. Избягвайте блудството, всеки грах, що прави човек, е извън тялото. А блудникът против собственото си тяло греши. Или не знаете, че тялото ви е храм на Духа Святаго, който живее във вас и когато имате от Бога, и че не принадлежите на себе си, защото вие сте скъпо купени. Затова прославете Бога с телата си и в душите си, които са Божии. Амин. Така може да седнете. Спомням си на времето, че брат Петър Христов, доктор Лонг, бил прочел тая глава и започнал да говори. След това го е кастрил пастир Ножаров за това, че се отдързостил да говори за блудството. Не може да прескачаме. Наред трябва да четем. Хората обичат да четат това, дето им харесва. Ма не става. Трябва да четеме наред всичко, каквото е писано тук. За съжаление, и днес в наше време виждаме тия неща се вършат, такива неща, каквито даже в Коринт са се вършили. И аз ще ви кажа само един пример. На времето Първо евангелски събирахме и се молехме за болни и се появиха много хора, които ме осъждаха, мене и ме укоряваха. И той, ако има някаква дарба, да си изцери очите. Той, ако има не знам какво, защо не изцери Мишо? При нас идваше един младеж Мишо, те бяха двама близнаци. Много пъти се молехме за него. Много пъти. Молиме се, Бог да го изцери. Обаче, като чух тия укори, извиках Мишо в двора на църквата и казвам: Мишо, за да не получаваш изцерение, вършиш някакъв много голям грах. И той казва: върша.
Какво вършиш, бе, братко, бе? Какво вършиш? Ами спа, вика, с майка ми като с жена. И аз ги питам после тия, дето ме укоряват. Вие можете ли да го изчерите? Вие ме укоряват, айде изчери го, а вие го изчерите. Коринтяните, некои вземал жената на баща си. Явно там става дума за втора жена имал баща му. И баща му сигурно е починал и той е вземал жената на баща си. Което закона казва, че е мерзост пред Бога, когато една жена спи с бащата и с сина, или един мъж спи с майката и дъщерята. Мерзост, която осквернява земята. А тука, какво е това? И като се молех за да благослови Господ, да благослови Господ България, и аз имах един сън. Как да ви благословя? Ако ти покажа какво става в България, че настръхнеш. И започна да ми показва едно момиче, което беше много радостно и изведнъж се срина. И разбрахме каква е причината. Баща я изнасили. Баща я изнасили. Отидахме с колича в Велинград. И там хора от църквата казаха, тук стана голем резил. Един брат изнасили сина си. Сина си. И тия неща стават в България и ми казва, Господи, благослови ни. Как да ви благослови? Явно, че това е ставало в Коринт. И ние знаеме, нали, говорихме вече по това въпрос, че Коринт е бил един от най-богатите градове на времето, но и най-извратените. Това, че е най-богат, нищо не означава. И най-лошото е тук, че ние, вярващите, се съдим и одиме по съдилища заради материални неща. За съжаление и мен са ме викали по съдилища, за да ме съдят за къщата там на баща ми. И говорихме там, аз попитах адвокатката, казвам, добре бе, ние с моята сестра нямаме ли право на един лев от майка? Защото баща ми беше женен втори път за, нали, друга жена, която нямаше деца от него, и закона е такъв, че нейните наследници, когато тя си премине, сестрите имат право на една шеста от имота на баща ми. А те вземаха къщата. Защо е това? Съд ли е? Ама не е съд. Ама ни извикаха там. Аз бех във Виена при второто разглеждане на делото и сестра ми каза, ще ги да припадна там, като ме обвиняват, всичко ще вземем, ще ми вземем целия имот. И ми каза, взимайте какво искате. Но дойдоха страхотни шамари върху тия хора. Тия хора, които вземах къщата, и на трите семейства им починаха синовете. Синове на 25, на 30 години. Вие сте ни клели. Ама не сме ви клели. Ама ето, по-добре си останете обидени и ощетени. Ощетени! Това иска Господ. От нас, християни. Искат да ти вземат ризата. Дай горната дреха. Ама ние не го правиме. А се съдиме. Съдиме се за имоти, съдиме се за пари, за квили, не работи, излизаме на съд, за той е казал, он е рекал, обвиняват се едни други, срамота е за християни и въобще да излизат пред съдилища и пред съди. Казвам това, ако искат да ми вярват, ако искат да не вярват хората, казвал съм го много пъти. Поканиха ме, беше и царено едно момиче Мария от епилепсия. И тогава ме поканиха да се срещнем в Александър Невски с едно семейство за един мъж, един младеж, който припадаше също от епилепсия. И когато се срещнахме с тех, нали, излезахме навънка, започнахме да говориме. Но когато аз изкачвах стълбите на Александър Невски, чух ясен глас, мъжки глас, който казва: съди
и адвокати не й царя. Съди и адвокати не й царя. Ето и ние съдиме и осъдим. И като започнахме да говорим, оказа се, че той е млад човек е съдя и майка му е адвокат. И аз ги питам, може ли да защитавате, майката пита, може ли да защитавате невинни хора? Обвиняват ги, те са невинни, обвиняват ги, вие да ги защитите. А как ще защитаваме невинни? Невинните вика са сиромаси. Виновните са богаташите. Оттам има пари. При богаташите. Да защитаваме, да обещаваме пред Бога, че ще защитаваме само невинни, ще стигнем до просящ като яга. Викам, виж какво, като до просящ като яда, като този щастливица Алеко Константинов. А викам, не знам дали е стигнал до просящ като яга, щастливица, но знам, че е ходил до Чикаго и назад. И има пари да си плати билета до Чикаго и да се върне назад. А той се е обрекал пред Бога, Алеко Константинов, че престъпник няма да защитава. Само невинни хора. Тогава може. А и, ето, вие виждате, питам майката и тя казва, еми тогава няма да се молим за сина ми. Тогава няма да се молим за сина ми. И тия хора знаят какви съдии са и какви адвокати и какви прокурори. И целият свет знае за съдебната система в България. И сега ще правят реформи. Какви реформи? Нищо не да направят. Нищо няма да направят. Това казвам, това, което направиха и съдийката знае закона. 6%. Защо ви давате къщата? И аз питам, добре, ние с моята сестра, от майка ми, която заедно с баща ми си изградили тая къща, нямаме ли право на един лев? Мълчание. Това е съдебната система. И тук апостол казва, нема ли мъдри, мъдри човеци, които да отсъдят? И тъжби има в църквата, негодование, против тоя, против оня. Нема ли кой да отсъди и каже, дайте да разбереме, да се... Не дейте да се съдите, не дейте се обвинява едни и други. Нека да настане мир. Но съдите се, казва християни, и то пред нечестивите, тук е записано. Не знаете ли, че вие ще съдите ангели? Как ще съдим ангели? Кои ангели? Ами падналите ангели. Падналите ангели или дяволите, или демоните. Сега с мен според някои професори вика, демоните е едно, а ангелите са друго. Това дяволите са друго. Абе дявола си е дявол. Дали е демон, дали е бяс, то е дявол. Значи православната църква нарича демоните бесове. Западната църква, католическата, ги нарича демони. Едно и също е. Едно и също. Бяс, демон, същото, което обладават хората и ги мъчат. И те ще бъдат съдени. Защо? Как? Ами ще бъдат съдени, когато един човек е обладан и той човек изповяда греховете си и се откаже от наследствената обремененост, изповяда се греховете, откаже се от наследствената обремененост и тогава Божия служител му казва излез от човека и той не излиза и философства и казва няма да излезе. Не знаеш ли, че трябва да се покориш на Исусовото име, което е превъзнесено над всяко друго име? Ти защо не освобождаваш този човек? Излез. И той лъже, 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 говори лъжи, за да може да остане там и да си почива в тая къща или в този човек. Много пъти съм казвал този пример. Дойде Иван Томасяно у нас, аз бех предупреден на Асане,
че той ще ми предложи 50 лева, да не ги докосвам тия 50 лева, защото са пари взети за предателство. И наистина дойде с жена си, представиха си, жена му братовчетка на покойния президент Желю Желев, ще ти уредиме среща с Желю Желев. Викам, нямам работа при Желю Желев. Ако той ме покани, аз ще отида. Но какво да правя при Желю Желев? И като дойдоха, казвам, коленичи тук, до леглото да се молим за тебе. Жена му казва, той е обладан като гадариница. Обладан е като гадариница. Тича по лозята, бос по лозята, там по камъните и се връща на ранен. Главата, краката, само рани. Отцапан в кал. Моли се за него, защото този демон се старае да го убие и да го унищожи. И когато започнахме да се молиме, демона в него проговори и каза, ти ли ще ме гониш, бе? Ти знаеш, че тия, които са в тебе, са от нашите. Нали, аз съм и го казвал много пъти. И аз му казах, сега ще ти кажа кои са нашите и кои са вашите. Кои са нашите? Отец, Син и Святия Дух. Тия са нашите. И само като каза, а вашите са Сатана, Антихриста и Лъжепророк. Това са вашите. А сега, в името на моя небесен отец, още не съм изговорил думи, и той, ааа, молите се, не ме мъчи, не ме мъчи. Ако ме гониш, разреши ми да отида в еди кой си пастир. Не ти разрешавам. Защо? Ма защото той е християнин. Той се изсмя, скикоти се. Да, беше християнин. Не само християнин, той беше цар. Но всичко загуби, защото стана предател. Разреши ми, там мога да влезна. Там мога да влезна. Разбирате ли какво става? Когато гоним един прелюбодеен дух от некого, той може да влезне в човек, който е прелюбодеен, си върши този грех. Там е отворена вратата за него. Ако не се е покаял, ако не е изповядал греха си, той там може да влезне. Или гониме дух на омраза. Може да влезне в човек, който е пълен с омраза. Там може да се настани. Там вратата е отворена за него. И той обаче не се подчини. Вика креща. И аз отказах да се разправям с него. Казах и ела до вечера на събранието. Тогава се събирахме в Емил Марко. И той седеше отзад и аз проповядвах, говорих и изведнъж се разкреща, почна да крещи, да скача, да вилнее и църквата, и изкреща и избега от църквата, жена му стана, викам, седи тук, ще се върне. И се върна обратно, викам, ела тук, той дойде, седни на първия ред. Седна на първия ред, питам го. Как ти е името? Легион ми е името. Отговаря безсълтно. Легион! Легион! В името на Господ Исус Христос ти казвам, излез от Иван. Той изкреща, изрева, дигна се във въздуха от стола, седна на стола, освободен съм. Освободен съм. Получих писмо от този Шумен, от пастирите в Шумен, благодариме ти, Иван е добре, идва на църква, нормален човек, няма проблеми. Но мина време и Иван пристига отново. Не съм добре. Защо бе, Иване? Какво стана? Бе, нищо не е станало. Ма как нищо бе, как ти нещо направи, отвори вратата? Ами, ходих да освобождавам Ванга, вика, от бесовете. И като отидах при нея, тя му пита, ти защо си дошъл, бе? И аз се обърках и казах, ами да те питам да се моля ли и да хода ли на църква. Ами ако искаш се моля, ако искаш ходи на църква. Кво си дошъл тук? А той дошъл да я, отишъл да я освобождава. А аз го предупредих.
Нема да ходиш и да се разправиш с врачки, гледачки, окултисти, баячки, защото ти си неукрепнал и тия духове ще те ударат отново. Даже не отивай на такива събрани, където гонат духове. Когато гадаринецът беше освободен, той пожела да тръгне с Исус. Исус взема ли го? Помните ли? Не. Не. Той му каза, не, не може да ходиш. Иди при своите си и разкажи какво ти стори Господ. Какво ти стори Господ. И понеже не слушаме, и нещата се връщат обратно. И така този демон, който излезе, се покори, но друг не се покоря. И в съдния ден Господ ще им каже, той човек изповяда греховете си, той призна, че е така, той призна, че бил, нали, не бил добре, станал информатор първо на румънските секуритати, после на нашата държавна сигурност и обладан от дух на предателство. Такъв дух на предателство. И той има право да влезне в друг човек, който също е предател. Само там. Но други не се покоряват. В името на Исус ти заповядвам, поклони се на името на Исус, което е превъзнишено на целия свят. И тогава не аз ще ги съда, но Господ ще каже, ето ти, ти се каза в моето име да се покориш. Защо не се покори? Защо не се покори? Ами защото в Ада е много страшно и тук идвам да си почивам. Тук идвам и си почивам. И когато Господ каже и на нас, християните, направи това, ние не го правиме. И тук искам да споделя нещо. В събота брат Количев каза, че какво беше там? Хората разсъждават. Вместо да изпълняват Божието Слово, хората предпочитат да разсъждават. Обаче, като говореше той, ми дойдоха тия мисли. Исус каза на апостолите, а защо сте неразсъдливи, защо не разсъждавате? И още апостол Павел казва, когато някой има видение, да го разкаже като видение, когато е сън, да го каже като сън, когато има пророчество, да пророкува, а другите какво да правят? Останалите. Да разсъждават. Да разсъждават. Защо е дадено това? Какво иска да ни се? Значи трябва да разсъждава. Но от друга страна, когато Господ издава заповед, нещо направи това или онова, човека почва да разсъждава, когато не трябва да разсъждава. Защо да го правя? Защо да се покоря? Защо да отида там? И като почне да разсъждава, се обърква. Знаете, един случай, има с един пророк, Господ го прати там на един жертвеник на Яровоам и да каже това жертвеник, на него ще бъдат принесени човешки кости. Яровоам каза, хванете го, но ръката му се дърви така. Помоли се на Бога да ми се възстанови ръката. И той се помоли. И те разбраха, че е Божий пророк. Синовете на един друг пророк, не лъже пророк, пророк, отидох и казаха на баща му. Баща си. И той го посрещна, пресрещна го, а Бог му беше казал, никого няма да поздравяваш. Отиваш там, казваш това, което съм ти заповядал, връщаш се назад, никого няма да поздравяш, никъде няма да се отбиваш, няма да ядеш с никой, няма да се отбиваш. Но той е пророк го излъга и каза, и аз съм пророк като тебе. И Бог ти е казал, виждате, той знае, Бог ти е казал, никого да не поздравяваш, никъде да не ходиш. Обаче сега Бог на мен ми каза, да дойдеш дома, да ядеш хляб, да пиеш вода и да си продължиш пътя. И пророка повярва не на Господ, а на човека. Защото Бог като каже нещо, той не се променя. Той иска да изпълним това, което каза.
И като повярва на пророка, какво стана? Както ядеше, тоя пророк, дето го измами, изпълни го Божия дух и каза: о, човече, защо не послуша Божия глас? А слуша човече: ето, ще срещнеш лъв по пътя и той ще те умъртви. Качи го на неговия осел, ето ти осела, пътувай, излезна лъв, уби пророка, обаче осела нито го изяде, нито беше гладен лъва, но просто уби човек. Бог беше заповядал. И защо? Защото не послуша Божията заповед. Затова има случай, когато трябва да разсъждаваме. Исус каза на апостол: защо сте неразсъдливи? Защо не разсъждавате? Защо не разсъждавате? А има случай, когато трябва да изпълняваме. Оние, които са служили мъжете в казармата, знаят, че там не може да се разсъждава върху заповедта на командира. Нали, представете си, че командира казва на фронта: атакувайте този връх, и те почват войните. Ма как че атакуваме нагоре, бе? Не може да заобиколиме върха от тук или да минем от друго место да заобиколиме? Не може да се разсъждава на фронта. Точно се изпълнява заповедта на командира. И в казармата обикновено старшината е по-малък чин и почва да командва, издава заповед и войници почва да философства. Ама чакай сега, другаро старшина или господин старшина. А старшините отговарят. Те са го научили от руснаците. Мълчат и не разсъждат. Старшината това. Мълчат и не разсъждат. Бегом. Пренесете тия камъни от тук там. И те ги пренесат. И след малко той казва: а сега ги върнете обратно. Ама чакаме, нали сега ги пренесе? Обратно. И така, войниците се учат да действат, а не да философстват. За съжаление, при нас се получава така, че много философстваме, много мъдруваме. И представете си сега, Бог казва на Исус Навин: обикаляйте стените на Ерихон и тръбете с тръбите толкова и толкова 7 дни. Обаче Исус Навин казва: Господи, не може ли да не обикаляме стените? Ние ще се молиме цяла нощ и ти ще събориш стените. Ние ще се молиме цяла нощ и ти ще събориш стените. Щеха ли да паднат стените? Нямаше да паднат. Точно това сега моите брати и сестри, когато са болни, правят. Точно това правят. Ние им казваме: очистете домовете. А не, ние се молиме цяла нощ и Бог ще ни цели. Не цяла нощ, две нощи да се молите, няма да ви цели. Колко пъти ми повтарям за този случай с сестра Мария. Господи, молихме си, сестра Мария не оздравява. Аз ще се моля сега цяла нощ и ти ще и цариш. И застанах в 6 часа на молитва. До 3. И в 3 часа Господ ми проговори: няма да я цара. Стани, няма да я цара. Докато предпочита приятелство с невярващи хора, пред приятелство с вярващи, няма да бъде и царена. Не да се моли цяла нощ, да се молиш 10 нощи, няма да стане. Казвам ви това, защото много християни разчитат на това, че се молят цяла нощ и Бог ще ги усвои. Няма да ги усвои. Те трябва да послушат това, което Господ казва. Това, което Господ говори. Тогава ще ги освободи и ще ги изцери. Разказвах ви миналия път за властта, която е дадена на апостолите, защото мнозина казват: кои са тия апостоли, защо да ги почитам? Ама защото Бог им е дал тая власт. Защото Господ каза в Гециманската градина: славата, която ми беше дал на мене Отче, аз я давам на тях. Аз я давам на апостолите. А вие казвате: не може да ги прославя. Ама Бог им дава славата си. Вие не може да ги прославя. Защо? Защото
сме се възгордяли, читаме, че ние сме по-голями от апостолите. По, защото по-знаем. Нали, апостолите не са знаели толкова много Библията, обаче ги е ръководил Святия Дух. Директно им е дал власт. Им е дал власт и когато се каже нещо, вместо да го изпълним, ние почваме да философстваме. Ама не, това не е така, чакай да ти обясня. Е, щом ще ми обясняваш, довиждане. Махни тая книга от това, от шкафчето си. Дан Браун. Сега ще има някакъв нов филм. По Дан Браун, някакъв много важен филм и се рекламира всеки ден по телевизия. Махни тая книга, Бог да те цари. Нема да я махна. Айде, довиждане. Димчо, ставай да се ходим. Ама нема ли да се молите? Ама няма да се молиме. И там сестрата, която ни води. Ама ние се молиме цяла нощ. Молете се. Молете се и две нощи и 10 нощи. Нищо нема да става. Защо? Защото това богохулник го държиш там на бюро. И ти безчестиш името на Бога. Той безчести името на Бога и ти като съгласяваш с Него. Ама не, ние само да знаем. Кой има да знае? Кой има да знае? Един брат му каза, ми свърли книгата Хитър Петър, защото има хули против майката на Исус там. Той не я държи. Един месец, два месеца, една година. Абе, свърли тази книга от дома си, бе. Не знам къде е. Ако има змия, пепелянка в къщата си, така ли ще ми отговориш? Не знам къде е. Не знам къде е пепелянката. Нека си изпи тук в спална. Ще я намериш, не ще я намеря. Еми, това е по-страшно от пепелянка. Знаете ли какво стана сега? Сина му чува хулни думи, точно тия хулни думи. Лукавия почва да го атакува по същия начин. И много християни не знаят какво говорят. То е страшно да се изговори това. То е страшно, ние не можем да го изговориме. И онзи ден дойде у нас един брат, той е тираджия, пътува по целия свят, обажда се да се молиме Господ да го пази, пази го Господ, до Англия, до Испания, бил е в Америка, тираджия, Франция и така нататък. И заговорил там с някакъв християнин, той вика, изговори хули против Дева Мария. И вика, се кръсти. Абе, как можеш да хулиш майката на Исус и да се кръстиш? Ама не, то така пише и така се говори. Ама какво се говори? И аз искам да ви кажа това, което съм чул от устата на Господ Исус Христос на сън. Никому няма да позволя да безчести името на майка ми. Никому! И те, които безчестят името на майка му, ще едат бой. Ма тя е жена като нас, ама тя е родила най-малко 4 още синове, значи 5 синове и най-малко 2 дъщери. Това е хула. Против нея и тия хора ще едат бой. И после питат, ама чакай бе, ние нищо не сме, ама ние бехме в църквата, ама ние бехме много добре християни. Вие сте християни, но говорите глупости. Няма ли кой да отсъди в църквата за тия човеци? Няма. Няма кой да каже. Да млъкнат и да престанат да хулят името на майката на Исус. Няма кой да каже. Няма. Трябва един такъв, който е ниско поставен, най-нищожният, той да им каже да им затвори устата. Но те няма да спрат, ще продължат. И в съдния ден ще кажат, ама чакай, какво толкова сме казали? Ма защо не изследвахте нещата, бе? Защо не разсъждавахте, бе, хора? Защо не отворихте Библията да видите коя е майката на Яков и Йосиф? Че това е другата Мария. Съвсем друга Мария. Защо не отворихте? Защо не разсъдихте? Ами защото, нали, така казаха да не разсъждаваме, ами да изпълняваме. И кой изпълнява? Ами това, което каже пастир. Ама нема каквото каже пастира, защото 90% казаха онзи ден. По телевизията питат един доцент, защо така се получи в България? Защото 90% от
служителите на църквите в България са агенти на държавна сигурност. По телевизията го казват. И те говорят това, което им заповядва държавна сигурност. И затова, затова сме на това дередже. И по-надолу, нали, тук апостол казва, срамотно е за това християни да се съдат едни други и то пред невярващите. Срамотно. Защо по-добре не си останахте обидени? Защо не си останахте ощетени? И по-надолу, не се лъжете и така наречения черен списък на апостол Павел, който го има и в Римляните, и тук го повтаря, а и в първата глава към Римляните, и третата говори за тех, и сега целият този черен списък, не се лъжете, нито блудници, ни идолослужители, ни прелюбодейци, ни малакийци, ни мъжеложници, нито крадци, ни користолюбци, ни пияници, ни хулители, ни грабители няма да наследят Царството Божие. Няма. Но по-надолу дава един шанс за тия всичките изброени. И такива някои от вас бяха, но се оправдахте и се очистихте в името Христово. Какво е станало с тия хора, които са били точно такива? Покаяли са се. Какво значи покаяние? Признаване на греха и оставане на греха. Спиране. Биле пияница до тука. Биле пияница до тука. Той брат Минко ли ми казваше по телефона за някой брат там в Троян. След като се е покаял, имал е бурете там с рекия, бъчви, всичко е закарал на реката и всичко е изсипал. Също един брат там от Етропол е разказваше, когато разказвала ми една сестра, препирал се е там с братята, евангелските братя, нали, считал е себе си за много православен, и те му подарили една Библия. Вика, вземал Библията, носи и вика, а, сега ще ми оправя вас. Сега, като науча какво пише Библията, аз ще ми оправя вас. Ще ви дам да се разберете. Понеже това е чул, нали, от свещениците, казва, вино весели сърце човека, кръчмар е вил, и като прочел тия работ, пияници няма да наследат, и той бъчвите на реката, и от селото хората идват с котели там, мъжете, абе дай да сина, не, гони ги и вика, там в реката, рекията и виното там, там в реката, аз не съм знаел, ама ето тук го пише и сега, учител по преподавател, доцент ли какъв е там в семинарията и водещата го пита в неделя. Вие четете ли Библията, Новия Завет на учениците и студентите в семинар? Не. А кога? Еми като стигнат до 11-ти клас. Докато стигнат до 11-ти клас, не им се чете Евангелието и Библията. И тогава ще им се чете за Новия Завет, там и за притчите и така нататък. А кво им четат? Омилетика, не знам какви други предмети, как да се карат с католиците, какво да отпърлят евангелистите и така нататък. А това слово трябва да се чете, защото, нали, той допълни, тя го попита, ами за пороците, еми то е човешко така, много е трудно с пороците. Бех в някакъв празник и семинаристите от семинарията тук пееха в Света София, ако не се лъжа. Много хубаво пеят там момчетата, но като излезаха там в градината, скупчиха се на един куп и почнаха да си палят цигарите един от друг и всичко за папка цигари, ученици. Ученици, 8, 9, 10 клас, нали, разни ученици. Какъв пример ще дадат утре?
бехме с Димчо на Черепиш, влизаме там в манастира и на вратата пише с такива букви. В района на манастира е строго забранено да се пушат цигари. И двама свещеници или монаси там, учители, седат един от тук, един от тук, с цигарите в устата. И викам Димчо, гледай. Горе написано, а те двамата с цигарите в устата. Ето това е. Защо? И какъв пример дават на семинаристите? Тогава семинарията на времето беше в Черепиш. Не знам, може и сега да има там семинария. Ами те гледат учителите си и същото. Същото. Какъв пример давам? Веднъж един старец, слиза един свещеник, нали, много добър свещеник, той искаше да ви бъде, да бъде на квартира, нали, при мене, дойде, погледа апартамента, има деца, ама вика малък е апартамент, аз на село живех, давах апартамента, бе го предложил под найем. Хубаво говори човека, проповядва, но слига по стълбите на Александър Невски с цигарата в устата. Излезна на вратата и запали цигара. Един дядо го пита, извинявайте, вие свещеник ли сте? Да. И така ли светите на българския народ с цигарата в устата? И той се смути и угаса. Ама много е лошо, ние не можем да се освободим. Еми, вие ако не можете да се освободите, как да се освободи народа? Или ще се напие някой свещеник? Казвам го, това не е да ги осъждам, не е моя работа. Дойде кмета надолу към Марци и вика, кръста е, кажи, вика на попа, че кръста, вика, е при мене. Той е на утре погоявление, той отдил на реката, нали, пърляла е кръста, вземали се го и след това се напили и загубил кръста. Загубил кръста и хората викат, и как да му вярвам? Как да му вярвам? И това е положението. Айде, евангелските пастири не ги правят тия неща, но пък говорят за братята, за сестрите на Исус Христос. И Исус отговори и каза, кой е моя брат и сестра и майка? Оня, който слуша Словото ми и го изпълнява. Това са братята ми. Това са братята. Но и за такива свещеници, и за такива пастири има, има шанс, кога като се умият и се очистят и се осветят и се оправдават в името на Господ Исус Христос, чрез Духа на нашия Бог. Това е път, няма друг път. Няма друг. Чрез Божия Дух да бъдат освободени и развързани. И тук по-надолу, нали, Стария Завет има забрани, в Новия няма. Нали, когато говорехме тук, че има, когато човек е нечист, не трябва да пристъпва към Господната трапеза, защото скачат. Е, и пастири, бехме при един пастир, Димчо казва, вършите ли това и това? Ти нямаш право да ме питаш такива въпроси. Такива гносоти вършите ли? И след това отивате и взимате от кръвта и от тялото на Исус. Вършат го и го взимат и пет пари не дават и после олеле какво стана. И тук е отговора на тия неща. Всичко ми е позволено. Това е Новия Завет. Всичко ми е, нема нищо нечисто. Нали? Тук като говорехме така, конгрешаните, дошли тук хора от конгрешаните и говорили там. На Будена ливада правят разлика от чисто и нечисто. Вие не правите ли? И ги питам, вие не правите ли? Разлика от чисто или чисто. Може ли да опечеш една котка ти и да я изядеш? Е, котка няма да изяд. Е, какво значи това? Ме трябва да разсъждаваш. Всичко ми е позволено, но не всичко е полезно. Не всичко е полезно. Нали? Какво означава всичко ми е полезно? Ами, ако падне самолета там на кордилерите или на Андите, и има котка в... Може да я опечете и да я изядете, за да си спасите живота. Ама не значи, трябва да ядеме котка и кучета. Нали? Позволено ти, ама трябва да знаеш, да разсъждаваш. Ето, хората разсъждават. Еми, трябва да разсъждават.
Какво да правиме? Ами това, което е полезно, което е вредно, да не го правиме. И всичко ми е позволено, но няма да бъда обладан от нищо. Позволено ли на апостол Павел да се напие и да пуши цигара и да играе карта? И позволено му е. Ама той няма да го направи. Апостол Павел няма да го направи. Защо? Защо той не може да си представи, че Исус Христос ще се напие, ще пуши цигари, ще играе карта. Нали трябва да приличаме на Исус? Ама не дей да съдиш, ама ние не съдиме, ние казваме. Ако не можеш да се откажеш от цигарите и алкохола, не ми говори, че си новороден. Не ми говори, защото не е верно, не си новороден, вързан си. Вързан си с демон на зависимост. Алкохолен демон. Защото спирт на английски, какво значи? Спирит. Дух. Спирит, дух. И народа казва, мирува, докато е в бутилката. Кой излезе от бутилката и влезе човека, почва да вилне и да весне. И после хората казва, ами аз бех пиян, съжалявам, извинявайте, аз бех пиян. Или направи катастрофа, ама аз бех пиян. Ей, като си пиян, още по-големо наказание. Защо се качват зад вола? Тук на Нова година показаха там на Рождество ли беше, един не мога да ходи, едва върви, те го носят и го сложиха на това на колата, зад волана, едва му се качи, запали и тръгна. И тия го пита, бе, що го поснахте това, бе? Той едва му ходиш. Абе, той нема проблем, той е добър шофьор. Той е добър шофьор, обаче при напиването реакциите стават по-бавни. И нема, не дай си Боже, нали, да му се изпречи нещо насреща. Няма да бъда обладан от нищо. От нищо, ни от сексуални бесове, ни от цигари, ни от алкохол, ни от наркотици, нищо. Ни от сребролюбие, ни от омраза, ни от какво беше още там. Користолюбци, пияници, ни от грабителство, ни от хулителни, да хулиме Бога и така нататък. Но кога биват обладани? Когато се разпуснат. Сега коментират сега тая трагедия, където е станала, в този дом намират мъжа, жената и детето застреляни в главата. Застреляни в главата и коментират, питат. Много крота човек, беше един мълчалив, затворен, а тя ходеше по дискотеки. Тя вилнееше по дискотеки. И той, може би, имаше някаква жена там, психоложка, казва, ревността е страшно нещо. Ама то го пише Библията. Ревността е по-страшна от смъртта. Ревността, то е демон на ревност. И явно какво е станало, ето го резултат. Той човек обладан ли е бил? Обладан е бил. Ако е бил християнин, няма да го направи. И ревността е голем грех. Та пише там, да няма между вас, да не се намира злоба, омраза, ревност. Ревност! Защо ревност? Защото мъжът мисли и счита, че жена му е негова лична собственост. Той може да прави с нея каквото си иска. И може да я убие, защото тя, а може да са му подслушнали враговете или дяволите, или уж фалшиви приятели, ви къде си е поснал да вилнее по дискотеките ви? Ти имаш ли акъл? И малко му е дотребало, за да свърши това зло. Трагедия. Трагедия. Защо? Защото е бил обладан от дух на ревност. Обладан от демона на ревност. И резултата е тук. Същото се отнася и за храната. Храната е за корема, корема е за храната. Но Бог ще губи едното и другото. Ала тялото не е за блудство, а за Господа и Господ за тялото. Бог и Господ възкреси и нас ще възкреси със силата. Нима не знаете, че телата ви са Христови членове. И тъй да взема ни членовете на Христос и да ги направя членове на блудница? Съвсем не.
Не знаете ли, че който се съединява с блудница, става едно тяло с нея? Защото казано е, ще бъдат двамата една плът. Който се съединява с блудница, става едно тяло с нея. И после ще се чуди защо, защо, защо. Ами защото не може тялото на блудница да бъде тяло на Господ. А който се съединява с Господа, един дух е с него. Избягвайте блудството. Всеки друг грях, що прави човек, е извън тялото, а блудството е против собственото си тяло греши. А блудникът против собственото си тяло греши. А тялото ви е храм на Святия Дух. А тялото ви е храм на Святия Дух. И не може Святия Дух и блудния дух да живеят на едно и също место. И тук нещо, което е много важно, не знаете ли, че вие не принадлежите на себе си? Ние сме купени, и то с много скъпа цена. Ние сме купени с кръвта на Исус. И нашите тела, и нашите души, и нашите духове принадлежат на Господ Исус Христос. И това Сатана го знае. И затова той се старае да обладае или ума ни, или духа ни, или душата ни, или тялото ни. За да може да има достъп до нас. А когато му заявите на лукавие, моето тяло, моят дух и душа принадлежат на Господ Исус Христос, той трябва да напуска и да се маха. Ама наистина те трябва да принадлежат на Исус. Защото ми се обаждат много сестри и казват, казвам му на Сатана, махай се от мене, моето тяло принадлежи на Исус. Ама дали тялото принадлежи на Исус? А ако не принадлежи на Исус, тогава и той затова не се маха. И той не се маха. Защото вие сте скъпо купени. Скъпо купени. С кръвта на Исус, на Божия Син. Дава ли си сметка ние какво представлява кръвта на Божия Син? Сина, единородния Син на Бог, който управлява цялата Вселена. Кръвта на Той, който имаше власт на цялата сила на врага. И всички творения в небето, земята и под земята са му подчинени. Той даде своята кръв за мен и за вас. И затова прославете Бога в телата си и в душите си, които са Божии. И телата ни, и душите ни да бъдат Божии. Понеже лъжи учителите проповядват, душите ни са Божии, а телата принадлежат на дявола. Това е ерес. Това е лъжа. Ето тук пише. Телата ви и душите ви принадлежат на Господ Исус Христос. Но има проповедници, които казват. Душите ни принадлежат на Господ, телата ни на дявола. Така ли е? Не е така. Такова е учението и на Дънов, такова е учението на богомилите и затова Дънов пише в неговата Библия, няма прелюбодейство, няма блудство, няма прелюбодейство. Има разнообразие в любовта. И това разнообразие ще видите къде ще ви заведе господа дановисти, ако това разнообразие го практикувате. Да, твърда храна е тая шеста глава към коринтяните, но трябва да я приеме и да я смелеме тая твърда храна и не само да я слушаме, но и да изпълняваме това, което четеме тук, за да можем да се опазиме от тоя покварен свят, защото аз от Господа вярвам, абсолютно съм сигурен от Господа, че чух тия думи, ще очиста земята от това извратено и нечестиво поколение.
извратено и нечестиво поколение. И сега като ходиме с Димчо по домовете, той е по-смел, нали, аз ги питам за него и той обаче директно ми, това правихте ли? Ви правихте, а това правихте и това правихте. Гнусни содомски грехове. Содомия. И това са хора от църквата, които казват, ние сме новородени, ние сме кръстени Святия Дух. А това правите ли? Правим. И преди няколко дни, там на един пастир го пита, а ти правиш ли това? Немаш право да ми задаваш този въпрос. Какво означава това? Немаш право да ми задаваш този въпрос, че извикам, вика, пазачи ти, бодигарите, те изсвърлят от църквата. Защо? Ми ако не го правиш, ето аз казвам, не го правя. Защо не го казваш? Защо бе, брат? Разгневен. Немаш право ми задаваш такъв въпрос. Защо? Защото думите на Святия Дух са верни. Нечестиво извратено поколение. Нечестиво извратено поколение. И такива бяха и мнозина християни, но се очистихте, измихте се, осветихте се чрез Святия Дух, чрез кръвта на Исус. Вече не сте такива. Забравете тия неща, които сте ги вършили. Някога простени са ви, но спрете и повече не ги вършете, ако искате Господ да ви помилва, да ви благослови и да наследиме Небесното Царство. Ако обаче си оставаме хулници, пияници, користолюбци, богохулници, крадци, малакийци, мъжеложци, идолопоклонници, няма да влезе в Небесното Царство. Ако си оставаме. И разбира се, тук трябва да кажем за такива, които са вързани от такива духове, че те могат да бъдат освободени и развързани, като дойдат тук на това място да се молим за освобождение, но трябва да си кажат греха. Освен ако са похулили Святия Дух. Ако са похулили Святия Дух, няма да стане. Оня ден за това момче, брат Иван каза, няма да стане. Похулил е Святия Дух. Вика, похулил е Святия Дух. Кога? В пияно състояние. Ама аз съм бил пиян. Ма няма значение да не си бил пиян. Казвал съм и за Здравко от банки. Ма брат Петър, той е бил пиян. Еми, Господ казва, няма да бъде черен. Няма да бъде и черен, похулил е Святия Дух, пияно състояние. Ама помоли се за него. И аз се помоли. И усети голема сила и голямо помазание, тресна го някаква сила и го фърли в ъгъла и те, ой, слава на Бога. И много хора си видят, че като падне то, о, слава на Бога. Ама какво стана, умре след някакво път. Нищо не стана. И тук като се молихме за този човек, за ангел, аз усещах помазание и сила, но няма освобождение. Няма освобождение. Защо? Защото така, ще се молим и сега тук ми дава брат Иван една книга, Богородичен хляб. Какъв е това Богородичен, ще го прегледам, ще ви кажа, ако трябва. Ликовски. Ликовски. Защото има и такива неща, които са направо вирих денчета, черно биве, а това за и церене. Виригден, че това са цветя някакви. Нали, билки и така нататък. Обаче имайте предвид, казвам ви го, това чух, това казвам. От устата на Господ Исус Христос. В последно време медицинските групи на дановистите и окултистите ще бъдат употребени от черния Карл. Господи, кой е това черен Карл? Дяволът. От дявола ще бъдат употребени тия билкари. И знаете какво стана. И сега пак гледам реклами. Реклами на разни билки, разни. Професор Хлебаров. Професор Хлебаров е окултист. И с махалото
открива билките за коя болест, каква болест. Професор. И продава еликсир, който лекува всички болести и страдания. Едно малко шиченце струва 30 лева. И на времето, то минаха години от тогава, ама сега пак се е появил, пак се рекламира и хората летат. И сестра Марта, милата, вика, брат Петре, ти признаваш ли го това професор Хлебаров? Вика ми, какво лекува тия еликсира на Хлебаров? Вам всички болести, абсолютно всички болести. Викам да закрием Министерство на здравеопазване, да ги уволним всички доктори и да почваме да пием еликсира. Абе, викам, вие вервате ли го? Да ми верваме го, викам. На Бачо Киро всички жени, броиме капките и гълтаме, викам, и оздравехте ли? Еми не сме оздравени, ама нема и да оздравете, още по-зле ще стане. Защо? Ама защото това е окултно. Той си казва в книгата Хлебаров, че намира билките чрез махалото. Махалото е пита дявола, коя билка за каква, за коя болест е. И той знае дявола. Той знае, ще ми каже същата билка. И някакво момиче, занимаваха се в Народното събрание с тоя, някакъв доктор Кръстев от Велико Търново, и там питат, нали, министъра на здравеопазване. Защо сте му разрешили на това? И доктор Карев май се казва, ще казва, верно е, билката, която той е дал на момичето, е същата. Само, че дозировката е различна. И това момиче се е отровил и умрел. И сега кой ще отговаря за това 18 годишно момиче, което той го е отровил с тая билка? Тя е същата, ама дозировката е друга. И това са номерата на дело. Той ще ти каже билката, ама не ти казва колко да пиеш и как да го пиеш. И затова ви казвам, внимавайте с тия билки и с тия билкари. И специално тоя Хлебаров, не го слушайте, той човека сам си пише в книгата, че с махалото ги открива. И християните, и особено християнките, пият капките на Хлебаров. И не вярвайте в тия китайско чудо, руско чудо, индийско чудо, не знам какви чудеса. Абе, вярвайте на Божиите чудеса. Къде вярвате на тия фалшиви учители там? Руско чудо. Акупунктура. Маса хора вярват. Бог лекува с акупунктура. Дойде тук един Китай. Академик, доктор от Китай. В НДК имаше конгрес по акупунктура. И той в неговия доклад пише. Нали аз му четах доклада. Не се заблуждавайте, че чрез акупунктура може да бъде изцелено раково заболяване. Може да бъде изцелено някакво мигрена, главоболие, нещо такова. Другото и дума да не става. Това са лъжи, това са реклами. Това не е верно. И когато Румен Николов, майор Румен Николов, Държавна сигурност, ме пита за акупунктурата, викам, ето това го каза, викам, академик, китайски академик. Той, викам, той като е академик, да много знае. А викам, ти като си полицай, сигурно знаеш повече от мен. Той казва на народа да не се заблуждава. А полицията нашата вика, акупунктурата е, трябва да се употребява. И ако ти се съгласиш, вика, ето тук ще ти дам ето толкова книги да четеш на Лазарев и не знам кой си, и ще ти разрешиме да лекуваш хората, но не чрез вяра в Бога. И викам, никой няма да оздравее. Никой няма да оздраве. И не е оздравял. Защото Лазарев казва, че с билки, с акупунктура, с различни методи там, акупресура, може временно да се облегчи болката, но тя се появява на друго място. И те го питат защо? Ами защото кармата го изисква. Кармата, знаете кой е? Наследствената обремененост. Кармата казва, този човек трябва да умре. Този човек трябва да се разболее. И той може да получи временно подобрение,
да бъде изцелен от рак, да бъде изрезан тумора, но ще се появи на друго място. Това го казва най-големия там Лазарев по тия изцеления с биотокове, сили и така натам. И народа лети и чете, и домовете на християните са пълни с такива книги на професор Лазарев. Домовете на християните. И ние се чудим защо не се получават изцеления. И затова не се получават. Нали, аз ще прегледам тая. Но то си пише тук. Ще пиеш бенигден, ще пиеш еди, какво ще пиеш. Ако не се покаеш, нищо не ма да стане. Но ако се покаеш, тогава билката действа. Защото е писано в Библията. Бог даде лечебни свойства на тревите, даде лечебни свойства. И разумен човек няма да ги пренебрегне. Но кога? Когато се покае. Защото ако тая болест бъде и церена, ето ние говорим. Сега ще открият вече, знаете от кога се заобещава? 1900 година медицината предвижда, че ще бъде открито универсално лекарство против рака. 2000 година ще бъде открито универсално лекарство против рака. 2012 година ще бъде открито универсално лекарство против рака. Откриха ли го? Не са го открили, защото рака е демон. Демони той не се плаши от хапчета и не се плаши. Но ако открият, да речем, някакво лекарство, Бог допусне нещо, което да се гони този рак, демон на рака, тогава грешниците ще се появи ново заболяване, друго заболяване, което този демон ще се появява под някакво друго име. Защото ако не се покая човека, ако не престане с блудства, с магиосничества, с други неща, няма да стане билката и лекарството, няма да помогне. Добре, малко трудна е тая глава за смилане, но трябва да я смелеме и трябва да пазиме себе си. Тя е дадена, за да пазиме себе си, за да не попаднем в черния списък. И в съдния ден да кажем, ама Господи, какво стана с мен? Какво стана с мен? Тук искам да ви кажа, че за користолюбите, което някои пророкуват за гнусна печалба, човек може да е богат и да не е користолюбец. Може да е богат и да не е користолюбец, защото може да получи богатство от наследство. Но апостол Павел, ще стигнем и там, казва, а на богатите наръчай. Да нямат високо мнение за себе си и да богатеят за Бога. Тоест, да раздават на сиромасите, за да им се намери после. Печелете си чрез неправеното богатство, защото всяко богатство е неправено. Защото ако имаш много големо наследство, англичаните казват, във всяко голямо богатство има поне едно голямо престъпление. Поне едно. А това, което се говори, че Рокфелер и там другите богаташи продавали вестници и оттам спечелили, после ги, нали, ги вложили в печеливши предприятия и бизнеси и станали милиардери, не го вярвайте. Това не е така. Пламен ще ви каже, кръсти там и тия косули беха, продаваха вестни, станаха ли милионерите? Нема да станат. Не ставате. С труд е добре да изкарваме прехраната си и да бъдем благодарни. Милионите са за други, не са за нас. Добре, сега ще се молиме. Ние бехме при едно семейство. Сестра Мария ни заведе там в Левски В. Лиза до Враждебна, далече там. Той квартал много се е разширил. Това София става огромна. Да се молим и за тия хора, защото лекарите казват,
страхуват се да го оперират, от дископатията се появява една рана на опашката и расте и едно огромно петно, възпалено, сега леко се е започнал да заздравява раната, след като сестра Мария го обслужва този човек. А жена му е получила два инсулта и един инфаркт и се движи с една количка на колеленца, така върви и трепере женицата. Трагедия. Стоян и Венетка. Предлагам ги да се молиме за подобрение на тия хорица, да може двамата да се самообслужват. Такива има много в страната ни, които са на това дередже. Ние трябва да се молиме Господ да се смилява на тия хора, но Господ иска изповядване на греховете и оставане. Това иска. Да се молиме за сестра Здравка, която е в Италия по пътя, като идвахме се обади. Тя в Италия работи, но тя иска да се молиме за нейните деца и внуци. Аз съм и казвал, единия в затвора, другия си събрал с тия запалянковците на Вибеха на ЦСКА и там един ги ръководи. Отишли от дома, яли пили, напили се и запали къщата и къщата изгорява. А тя работи в Италия, за да им праща тук, да им помага. Да се молиме за тия синове, да се молиме и за внучето й, или може би това е правнуче, ходихме с сестра ми, трепка нощно време, пищи нощно време. Като отидахме там, то кошчето там до леглото на детето, той е на няколко месеци, някакъв звяр. Викам, какво е това, бе? Ами това е, вика, баба Яга. Ама за какво това баба Яга тук при детето? Абе махни го това и свърли го. То се събужда, поглежда нощно време, това звяр и почва да пищи. Ма то, вика, е на свекървата и тя не дава да се пипне. Тя го донесе тук при детето, на баба Яга. И какво да правим ние? Казваме да се махне това, те не го махат. Молиме се, резултата е. И така, предлагайте вие проблеми, нужди, ще се молиме за Петя да започне да се покорява на Бога и на родителите, защото така е писано. Почитай баща си и майка си, за да ти е добре и да живееш дълго на земята. Покорявай се на мъжа си, за да ти е добре и да живееш дълго на земята. Покорявай се на Бога мъжо, за да ти е добре и да живееш дълго на земята. Ако родителите, ако жените, ако мъжете не се покоряват, няма да стане. Бог няма да се церемони с никой. С никой! Цар, господар, патриарх, владика, пастир, за него човек. И се ли покоряваме на Бога, няма да става. Хитруваме ли? Ами ако може и така, и не може и така, не може и нищо. Може само така, както Бог казва. И като изпълним това, което Бог казва, тогава резултата е на лице. Добре. Има ли някой да предложи? Сестра Цецки. Нека да се помолим за Новчето, защото може да ви главата. Каза ми да я предложи. Новчето. Новчето. Да. За главата. За главата. Кой? Нова. Пак ли я боли главата? Да. Ами трябва да е послушна. Това говорим. На баща, на майка, тя е послушна, но има нещо, което не знам. Бог да ѝ открие. Нека се молиме Бог да ѝ открие в какво се спъва нор. Откъде е на това главоболие? Не знам, може да има и някаква физиологическа причина. Нали? Моята война, Царство и Небесно,
се оплака пред мене, страшно главоли, от нищо не се влияе, от нищо не се влияе, от нищо не се влияе. Лекуват я, търсят причини, търсят и накрая. Тогава аз не знаех, нали, за Петър Димко, че данови си, че се занимава с тия неща, но той каза истината. Има проблеми с хипофизата, има възпаление на хипофизата, постоянно главоболие, но аз не казвам това да го прави Нора. Но каза, тесто, да вземе от тесто от там фурната, да го изместя с сини сливи и да го налага на главата си. И тя го направи, главоболието мина, обаче само за определено време. След време, след може би години, аз научих, че тя там с една жена от Долу Камарци, тази жена ми каза да й намеря Библия. И аз си занесах Библия. И по-късно там научих, че тая жена слага един ключ върху Библията и вика мъжа си, който е покойник. Петре, ако това е така, да се завърти ключа наляво. Ако не е така, надясно. И ключ се върти върху Библията. Виждате ли, върху Библията, какво е това? Окултизъм. И аз научих и се накарах, и тя отишла при Война ми, и тя Война ми каза, еми защо и се караш? Еми защото това, затова не ме накара да и купа Библия. Защото е окултно, защото е грях. И ако ти го вършиш, ако ти с нея се занимавате двете, да питате и да въртите, и тя после ми казва, ама аз съм еди кога си, аз съм Зодия Лъв. Ама викам, като си Зодия Лъв, не си Зодия, а си човек. И свърли ги тия работа. Но обикновено роднините не ни чуват и не ни слушат. Аз не казвам, че Норчето сега е Зодия Лъв или пък вярва на тия. Но това е ерес. Аз съм свидетел само на това. Хората, които ме послушаха, изпълниха точно това, което им казвам, веднага бяха и царе. Тие, които философстват, не получават царе. Здравка Петро, пълна парализация, дъщера й, ошипена, артрит по цели, на колене, е така на колене и на лакти спеше. И като разбрах, че се занимават с астрология и разнасят по църквите хороскопи, казах, това веднага да се изгори. И те веднага на балкона го изгориха. И двете веднага беха и царени. Другите, ама чакайте, ето, сега имаме една там Мира, роднина на мъжа на сестра ми, тя жена за брат, него братовчет, Мира, много голема преводачка, много голема, нали, интелигентна, образована. Ама Петре, ама Пепо, тя ми вика Пепо, ама сигурен ли си, че астрологията не е наука? Ама сигурен съм, бе, това е лъжа, бе, Мира, бе, пърли го тия буклуци, не ги вярвай. Ама ти сигурен ли си, че няма прераждане? Ама сигурен съм, че няма прераждане. Как се преражда, какво си въобразявате ви? Няма прераждане, има новорождение, има възкресение. Или вярваш в възкресението, или в прераждане. Ама не е то. Има хора, които обясняват, че и възкресението, и прераждането, те върват заедно. Никъде не върват. Пърли го тоя дъно. И целата Ева едвам ходи сега. Едвам ходи, но не иска да послуша. Защо? Защото тя е много учена, а пък аз съм много прост. И тя не може да вземе акъл от прост човек. Нали? Съжалявам. Съжалявам. Ето. Пътуваме за Рилския манастир и тя ми казва, нали, заедно бех, ма сигурна ли си, че няма прераждане? И си вярва в прераждане. И няма да стане. Тя си страви, може да ме чуе. Тя ме гледа там в Южна Африка и ще ми се кара. Защо говориш за Мира? Говоря да чуе.
да чуе и мира, и тие там, и те да чуе, че не може да се верва в прераждане. А за норчето ще се молиме. Бог да открие защо се появява това главоболие. Откъде идва? Сега тя ми се разсърди, оня път съм казал главоболие, а трябвало да кажа болки в главата. Тя има болки в главата, защото има от време не, се получават болки в главата. Като главоболието може да е постоянно. Постоян. А това може да е някаква атака, демонична атака, която е удара в главата или удара на друго место. Да се молиме Господ да я освободи. Друг, има ли нещо? Нека да се помолиме и за моята сестра там Петричко, едно село, тя има тумор на окото, има тумор в окото. Ама това е твоя родна сестра. Моя родна сестра Кристина. Добре, добре. Да се мах. Ако е възможно, аз никога не съм показвала, но от тук на главата от много години имам на кожата много болки, натискат като днило ми е. Не знам от кой, не съм ходила. Не знаем. Много години. Не знам. Ами може да има някакъв шип на врата или нещо, има причина. Самата кожа, не. Самата кожа. На врата кожа. Да. Ами някакво лекарство, някой път ако взимаш, те пишат там докторите, че може да се появи от лекарство. Не, пия са хронично, не пия какво ми. Кожни такива. Само съм пила, пия за куфадон за брюкозло, години наред. Да, добре. Добре. Да. А и да се помолим и за тази една сестра, ти я познаваш, Галбина се казва. Тя е на леглото, така излиза до туалетната, обаче така напредва, вие от Паркинсон. От Паркинсон и тя вика ми, като ходиш там, нека се помолят за мен Бог да открие причината толкова. Ами вися, от Паркинсон ние сме свидетели на изцерени човеци, ама трябва да се помолим и за нея да видим откъде е, от що е, тя нещо. Това е демон на Паркинсон, който унищожава нервните клетки. Господ може да я възкреси, но сестра Галбина да си каже какво е правила, какво е вършила, в какво вярва, какво има в къщата и да очисти дома си и тогава Господ лекува за него Паркинсон на нея. Тя това го знае всичкото, защото от тогава християнка моли се, знае всичките тези неща, като си споделяме. Ма сестро, знае и отиваме и влизаме в някои къщи и къща пълна с неща, които трябва да се изхвърля. Сега не знам дали не може да прости и това, не знам, защото не знам дали да го кажа, дали от дума. Но като хода при нея и говоря, нали, с нея, и то като дружиш с човек, вече виждаш нещата, слушаш ги, нали, и тя казва, ще видиш примерно, еди, коя си, какво ще направя. Само да ми дойде. И аз си казвам, това Господ иска ли, не ме интересува. И това, но, непрекъснато ми го казва, и аз си казвам, сега това дали он за тебе, викам това дали е демон в тебе, или ти не искаш да простиш и ти, как ти ще те изтрекова? Ами няма да... Ама няма да стане. Да, аз ще съм. Ама Бог няма да отстъпи от Словото си. Да. Няма. Прощавайте, за да ви се прости. Няма, Господ не се церемони, че той бил такъв, по он е бил много духовен. Прощаваш ли на свекъра? Не. Ами няма да оздравеш. Прощаваш ли на кумшията? Не мога да проста и няма да проста. Ами няма да оздравеш. Той няма се церемонии с това бил пастир, он е владик, он е патриарх. За него човечи грешни, всички до един. Изпълнение на Словото, послушание на Словото. Прощавам на всички човеци, били живи или мъртви. И тогава Господ действа. А, да, ма тя ми каза това. И какво като ти е казала, голема работа? Казала, ти е прощава, ето тук четахме. Защо не си останахте ощетени? Защо не си останахте обидени, ощетени? И Господ ще ви благослови. Не, ние ще издирваме, за да може да си отмъщиме. Не може, запомнете това. Духа на Антихриста се нарича отмъщение. Духа на Антихриста се нарича отмъщение.
Нека да се молиме, имах един сън, не знам какво е това, с брат Димчо сме на един площад и идва един кон, фариш кон, светло, такъв червен, като оранжев. Но той кон е много голям и главата му е като и врата, като на жираф, може би горе до балкона. И кара една каруца. Завъртя се на заден кон, на заден ход и остави каруца до една сграда. И се разбилня този кон там по площада, отиде на някъде и донесе една жена. Предния крак държи жената в снежно-бели дрехи, като булка, с було, с вал. И танцува по площада, той е риш кон и билне, и всичко бега и се крие. Той, ние го гледаме и той танцува, върти се в кръг, така я носи и билне е този кон. И в шеста глава ли беше там, на Откровение пише, и видях един риш кон. И на рижия кон, и на ездача на рижия кон се даде да вдигне мира от земята. Даде му се да вдигне мира от земята. И даде му се голем меч. И вие виждате, че мира от земята почва да вилне. Но, коя е тая булка? Явно това е църквата. И той ще дигне мира от църквата. За да бъдем много внимателни, будни, трезвени. Той ще влезне в църквата и ще дигне мира и ще настрои християните едни срещу други. Едни срещу други. Католици срещу православни, баптисти, щето методисти, едни срещу други. Не се поддавайте на това влияние. Защото църквата не е само Божия, църква не е само Пенецията, не е само православна. Църквата е невидима, невидима. Всички уния верни християни от всички деноминации, това е църква. А видимата църква са отделни деноминации. Тие, които са неговите верни християни, верни, искрени, вярват в цялото Слово Божие, стараят се да живеят, това е църквата. Тя е една свята, вселенска, апостолска, невидима църква. Защото идва времето, както казва покойният Дейвид Улкерсън, Господ ще каже, излезте от нея, люди мои, защото се напълни с всякакъв нечист дух, с всякакъв. Ще дойде време да напускаме. Добре, да се изправим, да се молим. Кажи, Панчо. Сестра Симеонка ми се обади, майка я боли крака, не мога да ходи, айде да се молиме. Божурка ли си казваш? Сестра Симеонка. Да, де? Тук знам. Божурка ми си човек. И за бившия ми работодател, сина му е паднал, си е щупил тазобедрената става, са го оперирали и сега лежи във военна болница. Георги се казва. Да, ще си молим и за него. Кажи. Може би само да търгува, ако не може съвсем накрето да благодаря на Бога, да благодаря на Бога, че на 27-ти ме спаси от пътно полишествие на метри от мене, на метри от мене една кола се вляза в пешеходната зона. Леле. И много пази ме спаси, а пък в миналото мене и майка ми ни е дала така втори живот след молитва. След молитва ни е дала втори живот и затова искам да благодаря. Слава на Бога. Те показаха, някаква жена е карала колата и е тръгнала по тротуар. Май жена беше. И ако може да се помоля, да се помогите за мене, на последните два дни имам много богохулни мисли против духа, против богородиците, направо е сега да се помислям от мим. Аби изговарял ли си такива думи ти? Не ме сега да се помисля. Преди да си вярвам. Само на ум и все отдясно се. А не си ти. Направо му кажеш на това да се маха, това не си ти. Вече се да го гоня, даже и не съм понякога. А ви сега, на сън, ако го не се притеснявайте и не си го изговорил, но тук Патриков каза мисля, оня път, ако се съгласиш с тия богохулни мисли, тогава, иначе не може, казва там некои
не може ние да забраним на птиците да квърчат на главите ни. Тия мисли може да дойдат. Но имаме власт да им забраним да си свиват гнезда на главите ни. Да се занимаваме само с тия мисли. Ако ги пренебрегнем просто? Да си заминават, казваш, но не съм, аз не съм, това махни се от мене. Но почвай да четеш повече Божието Слово. Сега ние казахме от нова година, почваме да четеме по колко беше 100 страници на месец. Може да ги прочетете или 150 страници за цялата Библия, 100 страници за Стария Завет. 100 страници можем ли да ги прочетем на месец, по 3 страници на ден? Можем. Един ден като зачетеш, можеш да прочетеш 10, да прочетеш 20 страници. И като четеш Словото Божие, още от бити, мисълта ти се занимава с това. Какво направи Аврам, какво направи Ной, какво направи това, какво стана, ти се занимаваш с тия работи и дявола в това Слово има сила. Исус го казва, думите, които ви говоря, са дух и живот. Не са само думи. Те имат дух и живот. И когато ние мислиме върху тия неща, разсъждаваме върху тия неща, дявола стои на страна. А когато се занимаваме с това, какво казал против Дева Мария, он е какво казал против апостол Павел, той еди коси и той лека по лека ни накарва да съгласим с това, който го е казал и отваряме вратичките и тия хулни мисли вече ни атакуват. Освен това, ако дружиме с хора богохулници, от тех идват тия нечестиви духове. Богохулник ли е? Не го поздравяй, заминавай. Защото си въобразяваме, че тия богохулници ние можем да ги поправим. Не можем да ги поправим. Щом похули Бога, отстранавай се от него. Бягай. Апостол Петър казва, ще се появят подигравители, които ходят по своите страсти. Отстранете се от тях. Кажи им един път, два пъти, Бог поругаем не бива и не общувай с такива хора. Ама понякога те може да са роднини. Въпреки това мълчи пред тоя роднина и бягай. Добре, кажи. Диана, една млада жена, мускулна атрофия в много лошо състояние. Почти вече не може да се движи. Диана. Диана. Да. Мускулна атрофия има. Има мускулна атрофия на мускули. И цялото тяло вече, тяло. Не може да се движи. А къде е тя? Тя е в Гърция, тя е българка, но е жена за живее в Гърция. Гърция, да. Диана. Да. Да. Не е Диляна, а Диана. Диана. Добре. И добре, кажи. Бог да подари искрено и спасително покаяние на това момче, което го доведе, казва се. Той е продължава да живее у вас. Да, еми добре, да му се намери лично. Искрено и спасително покаяние, защото той още не се е покаял, не се е отвързал да с цялото си сърце и душа към Бога. А как се казваш той? Мартин. Мартин, да. Защото он е високия Димитър, казва за некъв Кирил, който също е без документи и спи по улиците. И нали, дадахме там пари на Лили. Тото от полицията искат 20 лева, за да му уредат лична карта, а той, като няма лична карта, не може и в това общежитие. Но и знаете, има общежитие за такива бездомни. Вечерно време ги приемат, преспиват и сутрин рано в 6 часа трябва да напуснат общежитието, за да бъде изчистено такива клошари. И да се молим и за такива хора, защото некои са измамени, излъгани, ограбени. Такива човеци, дошли са мошеници, шарлатани, подпиши, тука той не може да вижда, подписал и си уж си е продал апартамента и те го изфърлят улицата. Такива хора им. Господ да се смири. Добре, да се молим. Господи, слава да бъде името Ти, благодарим Ти за това Слово, което е пратено до нас, тия послания, които са изпратени към коринтяните, отнасят се и за нас,
Това са много сериозни предупреждения, да внимаваме на живота си, да не попаднеме в този черен списък. Господи, прости ни, ако сме се съдили, ако сме участвали в такива съдебни дела. Ние те молиме за напред ни пази, помагай ни да си останеме ощетени. Помагай, Господи, когато ни взимат ризата, дадем и горната дреха. Това, разбира се, е Твоето учение. Помагай ни, когато ни ударат от едната страна, да обърнем и другата. Когато ни наранат с думи, да не отвърнем по същия начин. И ако в сърцата ни има ревност, завист, отмъстителност, всичко това очисти от сърцата ни. Освети сърцата ни, Господи. Ето тук апостола пише, но вие се очистихте и се осветихте. Също така те молиме да опазиш твоите чада, да ни опазиш всички нас от блуднически демони, от прелюбодейни, от первезни демони, които атакуват особено младите. Молиме те, Господи, за младежите по църквите, защити опази ги. Защити опази синовете и внуците на твоите деца. Молиме те, Господи, да ни откриеш. Ето ти говориш на сън в нощно видение, чрез дарбите на духа, чрез пророчества, да ни откриеш защо сестра Нора има болки в главата, които идват от време на време. Откъде идват? Каква е причината, за да бъде премахната причината? Господи, ако това е физиологическо заболяване, ние знаеме, че Ти си Бог всемогъщ и лекуваш всяка болест и всяка немощ. И затова те молиме да я изцериш, да престанат главоболието, да престанат болките в главата и тя да бъде радостна, весела и щастлива, да слави името Ти, да величава името Ти, Господи. Аз знам, че тя е една от тези, които заедно с миналата и по-миналата година започнахме от нова година да четеме Библията с Цветанка и други сестри. И така от сърце се старае да чете Божието Слово, но въпреки това идват атаки. Не знаеме откъде са. Ако това е поради наследствена обремененост, отсечи я, Господи. Покрия своята кръв и очисти от всяка наследствена обремененост, от родители, баби, деди. Господи, ако има срещу нея клетви, заклинания, магиосничества и други сатанински дела, разруши ги, унищожи ги. Господи, освободи я съвършено. Молиме те за сестрата на сестра Цветанка и цари я, Господи, ти изцаряваш всяка болест и всяка немощ. И цари, премахни кожно заболяване и цари окото на сестра и цари целият дом и род на сестра Цветанка. Господи, помилвай я слаба да бъде на името ти. Молиме те за Диана, тази жена, която живее в Гърция и която е почти парализирана, ти да я вдигнеш от леглото, да й дадеш спасително покаяние и да й предадеш вяра, че тя може да бъде развързана и освободена, понеже ти си мощен и силен да й царяваш всяка болка и всяка немощ. Молиме ти за Петя, Господи, благодариме ти, че има някаква промяна в нея, но те молиме за пълно обръщане и пълно предаване живота си на Твоята благодат и на Твоята сила, а Ти си мощен да пълно да я освободиш и цариш от всяка болест и от всяка немощ, но тя да Ти се довери и да се остави в Твоите проводени ръце, откъдето изтича силата за изцарението. Ето Ти казваш, дойдете при мен и купете си без плата, без пари. Ти предлагаш без пари изцерение и благословение. И затова ние те молиме, помогни да се, да се остави Твоите ръце. Молиме те, Господи, за Мартин. Промисли за този човек. Ето той дойде между нас и казва, не искам помощи. Искам да променя живота си. Господи, помогни на този човек да промени наистина живота си, да тръгне по правия път. За да бъде променен животът му, защото живота му досега е пропилян.
понеже е имал собствена воля и желаял да си поживее както той желае, както той иска. Промени живота му и разреши проблемите. Молиме Те и за Божидар, Господи, той има болки в крака, Ти знаеш, че той се опита да хитрува пред Теб, но пред Тебе не минава никаква хитрост. Неговата майка е в небето сега при Тебе и аз вярвам, че тя се моли там, пред Твоя престол за Божидар, да промениш сърцето му, да промениш и тялото му, да изцериш раната му и да изцериш душата му и да изцериш целия му дух, душа и тяло. Амин. Помилвай го, благословей го и изцери го, Господи. Сина Давидо, смили се за брат Пламен и целия му дом и род, за дъщерите му, за внуците му. Господи, промени сърцата на дъщерите му, да проумеят, че трябва да слушат баща си и майка си, за да им е добре, защото те си въобразяват, че всичко знаят, че много знаят. Но ако не слуша баща си и майка си, колкото и да знае, нейните знания нищо не струват. Господи, помогни им да бъдат послушни на мъжете си и на родителите си, за да бъдат благословени. Ние ги благославяме, но ако те не са послушни, тия благословения няма да ги настигнат. Молиме Те, Господи, и за Марко, развържи го от този дявол, който го мъчи, който го лъже, че той така е роден и ще бъде щастлив и ще бъде благословен. Да се върне назад и да си отиде там. Този демон, откъдето го е нападнал и го е поразил. Господи, молиме Те за брат Иван, за сестра Мария, укрепи здравето и силите им. Знаеш каква трагедия е там с Тервел. Молиме Те, помилвай ги, Господи, смили се за тях, слава Тебе. Господи, молиме Те за брат Виктор, благослови дома, дъщерите му, жена му, целия му дом. Молиме Те за сестра Иванка, помилвай я, благослови нея и дъщерите й, мир дай в душите й, здраве дай в телата й, упази духовете им от всяко нападение на противника. Господи, благослови целия им дом. Молиме Те за сестра Цветанка, за Васил, Господи, вложи сърцето му жажда за Божието Слово. Господи, помилвай го, слава Тебе. Господи, не знаеме причината за тия хулни мисли в ума на брата, но знаеме, че Ти си мощен и силен да ги смъмреш, да напуснат ума му. Освети ума му, Господи, очисти ума му. Ето лукавия действа по някакъв начин, може би той има някакви книги в дома си, богохулни против Божията майка, против майката на Исус, против апостолите. Тия богохулни думи или книги, отвори ума му, да ги намери и да ги свърли от дома си. Ако има друга причина, Господи, посочи я, за да бъде очистен той и дома му и да настане мир и радост и дома му да бъде стане свят дом, осветен дом. Освети домовете ни, Господи, и помагай ни да изхвърлиме всичко това, което е фалшиво. Господи, освети домовете на християните. Сине Давидов, помилвай ни, слава да бъде на името Ти. Мини сега от ръка на ръка, мини сега от сърце на сърце и благослови ни и помилвай ни, Господи, и надари ни с мир и радост. Изцери духовете, душите и телата ни, защото Ти си нашият универсален лекар, който лекува всяка болест и всяка немощ. Съвършено здраве на всеки един от нас. Душе свята, изпълни ни с присъствието Си. Изпълни ни с силата Си, душе свята. Придружавай ни, пази ни от подхлъзване, от падане. Ето маса народ с почупени крака и ръце в пирогов. Ние Те молиме, нито един християнин да не се подхлъзне пред зимата, да не падне, пази ни от катастрофи. Ето брата си го опазил от тая катастрофа. Ние Те молиме, Боже, опази
нашите брати и сестри, които пътуват по пътищата и запрети на демоните, на катастрофите, да стоят настрани от Твоите чада. Господи, помилвай ни и пази ни. Молим Те и за работодателите, вразумявай ги. Господи, да не притесняват, да не измъчват Твоите чада, за да бъдат благословени и бизнеса им да бъде благословен. Благослови нашите братя, които се занимават с бизнес, които работят, които са работодатели. Господи, да бъдат разумни и мъдри работодатели, да не изискват повече от своите подчинени, да бъдат, да гледат на тях като на родственици, на които са дали работа, но и да бъдат строги, но и справедливи. Молим Те и за нашите управници, подари ни вярващи управници, Господи, които да бъдат канали за благословение на България. И опази ни от грабители в правителството, от грабители, които съсипат държавата. Господи, опази България от природни бедствия, опази църквата си от този демон, от този риш кон, за който е пророкувано, че веднага след него ще дойде черния кон на анархията и бъркотията. Господи, опази църквата си от духа на Антихриста. Господи, очисти амвоните от антихристи, от лъжехристи, от лъжепророци, от лъжеучители. Господи, помилвай църквата си в България. Слава да бъде на името Ти. Молиме Ти да настане мир и любов между християните и ни други. Да бъдеме съчувствителни сърца и спомагателни ръце за всеки човек, който е в нужда. Слава да бъде на името Ти. Благодариме Ти, славиме Ти и Те величаеме, Господи, и Те молиме, благослови, освети домовете ни, благослови роднините ни по плът, привличай ги към себе си и прибавяй ги към спасяващите се. Благослови, Господи, нашите братя в Италия, Здравка, и другите братя в Чехия, брат Никола и дома и семейството му. Господи, благослови синовете и снахите и внуците му. Братята в Германия, Господи, благослови ги, помилвай ги, Валери и трите му синове и съпругата му. Благослови ги, помилвай ги. Господи, молиме Те за всички други наши братя. Николай в Сингапур. Николай в Сингапур и неговото семейство. Господи, молиме Те и за Коста, и за неговото семейство. Молиме Те за нашите братя в Америка, за свещеник Димитър Димитров, който сега се го ръкоположили за свещеник в Чикаго, един град, в който има 400 000 българи. Употреби го там да разнася благовестието. Него го обвиняваха тук в България и в Нью-Йорк, че е протестантски свещеник и изнася протестантски проповеди. Сега е към Американската православна църква и ние Те молиме, употреби го да проповядва, сили му дай, Господи, да просвещава нашите сънародници в Чикаго. Помилвай нашите сестри и братя в Канада. Помилвай ги и благослови ги. Господи, бъди с всички наши сънародници по целия свят. Помагай им. Молиме Те за нашия брат Методи и двете му дъщери. Те вече имат собствен бизнес. Помогни им, Господи, да си намират достатъчно работа. Отваря им врати. Отваря им, Господи, работа, за да могат да издържат себе си и да си платят кредитите, които са вземали, за да купат този камион. Помилвай ги, благослови ги да имат собствен бизнес и на други българи да помагат. Господи, ето дойде
От Америка един брат пастир и каза, видах българи да спят по тротуарите, послали са си картони и лежат там по тротуарите. Господи, ние те молим и за тези българи, които са мислили, че там ще им потръгне в работата, но ако ги мързи да работят, няма кой да им помага за това. И тя ги докосни и промени. Промени ги да изпълняват Твоята заповед и да изкарват прехраната си с труд, понеже така си заповядал да се трудиме. И апостола казва, който не иска да се труди, не трябва да иска да яде. Молим ти за такива наши брати и сестри и във Франция. Благослови Валя, Данчето и тази сестра, която ти цели от рак, Андре. И нея благослови и целият им дом, и Жак с неговото семейство. Благослови ги във Франция, Господи, и помилвай нашите брати и сестри. Ние виждаме какво става във Франция. Моля те, Господи, не допускай наши брати и сестри да подражават на тия хулители, които са се подиграли и са нарисували Бог Отец с подигравка с автомат в ръцете. Тие хулители, Господи, запрети им и ги разкри, ги изобличи, защото са причина да се води война срещу французите, които може да не са хулители и така страдат и загиват невинни хора. Молиме те да опазиш и България от подобни подигравачи и хулители, за които е писано, че ще се появят и ето те са свидетели на това, че Словото Божие, изговорено от апостол Петър, е верно, верно и истинно. Подигравачи против Исус, против Отец, подиграватели против Святия Дух. Господи, Твоите чада до техните уши и очи да не идват тия гносоти. Запази умовете ни, запази очите ни, запази духовете ни, запази душите ни и телата ни от всички тия гносоти. Господи, опази ни да не попаднем, отново те молиме, в този черен списък, но ако някой е там, да излезне от там, за да се освети, да се очисти и да стане храм на Святия Дух. Господи, опази ония наши сестри и братя, които блудстват, които прелюбодействат по църквите. Помогни им да се измъкнат от този черен списък, за да се осветят, за да се очистят и да не останат на тая земя, която ще гори след грабването, след идването на Исус. Помогни ни и опази ни да устоим верни до край, да опазим вярата си до край и да чуем Твоя бащински глас. На малко си бил верен, над много ще те поставя. Влез в радостта на Господаря си. Алилуя! Алилуя! Слава Тебе, Господи! Благодариме Те, Господи, милост за България! Милост, Господи, опази от премръзвания! Молиме Те, Господи, нека бъде волята Ти, защото и така казва и народа, дебел, голям сняг, дебел комат. Ти знаеш защо пращаш този сняг, за да покриеш житото, да покриеш нивите, да не измръзне и от другата през лятото да има добър берекет. Благодарим ти за всичко, че си ни опазил живи и здрави през изминалата година и те молиме да ни подари здраве и сили през тая година, да ти сложиме на радостни сърца. Благодарим ти, Господи, и сега всички заедно желаем да ти се помолиме с молитвата, с която
Твоя син ни е научил да се молим и като се молим да казваме Отче наш, който си на небесата, да си святи името Твое, да дойде царството Твое, да бъде волята Твоя, както на небето, така и на земята. Хлябът наш насъщни, дай го нам днес и прости ни дълговете наши, както и ние прощаваме на нашите длъжници. И не ни въвеждай в изкушение, но избави нас от лукавия, защото е Твое царството и силата и славата во веки веков. Амин. И сега благодата на нашия Господ Иисус Христос, любовта на Бога Отца, общението и ръководството на Святия Божий Дух да бъде с всички нас, с домовете ни, с родовете ни, с народа ни, с църквата ни и с църквата на Господ Исус Христос в целия свят, от сега и до века. Амин. Така може да седнете, ако има някакво откровение. Панчо има. Панчо. Е тук, за да мога да се чува. Тук. За тебе. Значи виждам едно малко момиченце, което се намира в гората с високи дървета. Момиченцето е облечено в светло синьо, но палто на големи квадрати и има за братка светло синьо. Това е виждането и правото. Не е много високо. Дърветата са човеците в света, но тя може би синият свет е символ на вярност, да бъде вярно на Господа. Дай Боже. Така, за Марко, значи един валяк, жълт валяк голям, излезе от пътя и тръгна по надолнището. Виждате някакви дървета, но предполагам, че той ще ги събори. Излезе от пътя и надолу към дерето. За Марко. Марко. За Марко. Той е валяк, не знам. Некакви ще има той, някакви преживявания, за да може да се свести. Така ви, за когато се моли да ми изпълни с духа и да мине от глава на глава и от ръка на ръка и от сърце на сърце, се вижда върха на една ракета. Още не е излетяла, горната част на ракетата, готова да излитаме. Ами трябва по-усърдно да се молиме, да ни изпълва Святия Дух. А Той ни изпълва, когато го викаме. Ама ние забравяме. Нали? Затова са нужди на другото. А най-важното е да се молим Бог да ни изпълва със Святия Дух. Да. За норчето нема ли нещо за това главоболие? Или тия болки в главата? Когато се моли за вярващи управници и за такива, които да няма грабители, първо виждам един мъж в светло син костюм, върви на четири крака. Така застанала. И след това се появи един леопард, който върви също. Леопард много ясно се видя. Ами... Това на четири крака да върви, той трябва да е пиян. Не знам. Нещо има. Пияни са... Ти казвам, че ми се стори, че беше премиера, този, който вървеше на четири крака. Не знам дали се напива, трябва да го питам. Така, за опазване на църквата. Да. Виждам една бяла съдинка с мляковата. Да се чете повече Божието Слово, за да не може тоя дух на Антихриста да ни върти. Това виждам съвсем ясно и му се и казва, така, че е мляко. Слово, духовното мляко. За свещеник Димитър.
Значи виждам един свещенослужител, облечен с като златни дрехи, тържествени одежди, така дълга роба, с килимявка, пак такава златна, и в лявата ръка държи кръст, пак златен такъв. Не, ами много, ще го употребява, Господ ще го употребява. Не знам. Добре. Нали, той... Аз си спомням, като завърши, той учеше в ВИП, беше гимнастик. И започна да дружи с нас, така ние ходехме по градинките, и така си говорехме за Бога. И той започна да за между нас и повярва и завърши духовна академия. Завърши духовна академия и го ръкоположиха в Мала Шепци в църквата. И аз ходих да го слушам, едно рождество, чудесна проповед изнесе, но след тая проповед владиката го извикал и казал: абе, какви са тия протестантски проповеди от тебе? Какви са тия протестантски проповеди? 5 минути. Може и на 5 минути на рождество. И той успя да замине за Америка. Тук му предложиха да стане секретар на владиката, но го извикали в дирекция на полицията и му поискали да подпише декларация, че стане сътрудник. Той е отказал. Владиката го питал: какво стана? Еми, карат ме да подпиша декларация, стана сътрудник на полицията. И той е: какво? Еми, как ще стана, аз съм свещеник? Абе, айде, подписвай! Нали? И така не може да стане секретар. Но успя да замине на Ню Йорк и почнаха там много българи да искат да се кръщават, да се венчават, нали? И започна много голема работа. Вика го владиката и отново при него: какво е това, бе? Какво е това тук, бе? И тогава той премина към Американската православна църква в едно малко градче, имаше проблеми и сега е в Чикаго, са го ръкоположили, но не е към българската, а към Американската православна църква, където им разрешават да проповядват колкото си искат. И сега тук ги слушам, се оправдават нашите владици: еми, който има нужда да дойде в църквата. Еми, няма да дойде в църквата. Ще дойде в църквата, ти трябва да отидеш, като те викат в дома му, да го кръстиш, да го венчаеш и така нататък. Добре. Некой, нещо няма ли за причината за Нора? Некой, ти имаш ли нещо? Немаш. Не. Послушание, Норче. Послушание, това е моето мнение.